Тук тая могила се казва дядо Тарачо Очука. Да. Значи на времето тук е било ниве. Гледате водата, то е много дълбоко тук. Имаше ниви на времето, самия бряг, там на оная чука се имаше ниви. Обаче направиха завода, всичко обрасна и край изгубиха се нивите, там останаха тук тия ниви с капоравното. Значи, това се казва Иландерско дере. През лятото водата се изгубва. Идва горе от Балкана, изгубва се и дерето става сухо. Обаче водата е под него. Цяло лято суха е водата. Тук, долу горе, на това место, имаше, както вариш, така не каза, край нея има, каза се, отуль. Отуль, значи голяма дупка. Водата, толкова много вода силно излиза, на времето са слагали чували вълна да запушат тая дупка, да може да не излиза толкова много вода, да не върви водата. И точно тук тази стена е направена на местото на този отуль, де му казват.